Ми коментар веднага след матча обикновено не е много хубаво да се дава, защото човек все пак е под плод на някакви емоции. Не сме анализирали абсолютно всичко, за да можем да сме конкретни. Но за някои от ситуациите, ако ме питате, бих могъл да ви отговоря. Като цяло, смятам, че за нивото, което в момента са и двата отбора, стана един интересен матч, двуостър бих казал по отношение на ситуации, които и от двете страни ги имахме и не успяхме да ги реализираме. Нито вие, нито ние. Виждате, че накрая имахме много положения и на два пъти излизаме сами срещу вратара. Малко ни трябва, за да отбележим. Чисти положения са това. Коментирахте за това, че има някои ситуации, които бихте оспорили и бихте коментирали. Кои са те по-специално? Разбира се, това са още първото полувреме за такива отсъждания, които имаше като фалове, те си бяха и за жълти картони. Спрямо футболистите на домакините. То беше ясно. От какво? Не оспорвам обаче дуспата, която си е чиста. Не оспорвам жълтия картон в наша вреда на номер 11, който оспори съдийско решение. Това си е наистина картоните и дуспата си бяха реални. Онова, за което бихте разкритикували вашите футболисти, кое е най-напред, и за онова, за което бихте ги похвалили, естествено? Рано е да ги критикувам, рано и да ги хваля, но в този състав, който сме в момента ние, смятам, че се опитаха да направят нещо, да вземат победата тук. Виждате, че ние за момент не сме бавили играта. Нито при вкарване на топката, ние си искахме, дойдохме си тук за победа и си я гонехме до край. И ги имахме възможностите, но би ги похвалял за сърцатата им игра. През целия матч мога да кажа, че второто полувреме наистина бяха малко по-настойчиви, но нямаха шанс. Това, за което би ги укорил, именно това, че на всяка цена искаха да победят, пък ги водеше до прибързани действия, които от своя страна не бяха прецизни точно в завършната фаза и ние оттам, разбира се, не можахме и да си вкараме положенията. И то на футболисти, като Краси Георгиев, който е опитен футболист, играе професионален футбол и виждате, че на 4 пъти той имаше шанса да го направи. Не успя, но има и такива мачове за момчетата, но за това би ги похвалил и за това би ги укорил. В предишния кръг имаше неприятни сцени след двубоя с Рилски спортист и мнозина побързаха да кажат, че всъщност Сливнишки герой едва ли не е най-черният от най-черните. Вие как бихте отговорили на такива коментари? Това всеки има право да каже, но има история. Има, не трябва да забравяме. Ние в България по принцип сме свикнали така да забравяме историята на всеки един, дали ще бъде в политиката, дали ще бъде в спорта. Много сме склонни да... Прощавайте. Склонни сме веднага да забравяме това какво е било. Нашата история, смятам, че никъде в нея не е вписано ни най-малко нещо от това, което вие казвате. Вие казвате, че нали, ни очернят. Ние и като домакини сме били винаги коректни, като гости сме били коректни, нашата публика, футболистите никога не сме създавали никъде проблеми, където и да сме ходили. Така че това писанията са едно на ръка. Ами не знам за кои писания. Вие сега се хващате за това, което излезе и то в спортал излезе от медията на Самоков ТВ. Така че не може да се вземе едната страна само като гледна точка. Видя се, че обективността веднага излезе, когато се потърсиха двете гледни точки и хора, които са присъствали, те го отразиха. В Меридиан матч, ако сте видяли броя от вторник, сигурно сте го прочели, видяли сте обективността там, как беше отразена. Може да се влезне лесно в нашия сайт, там
всяка една минута е заснета, точно всеки един момент е хванат в кадър. Така че причината поради това, което се случи след мача, ясно е, че както сега съдийската бригада не се справи. Тогава Ептен не се справи. Мен не ме грее това, че съдията си признава, че не е дал дуспа на делегата на полувремето си призна. Не ме грее изобщо това, че през цялото време въпросният Петко Петков, за който става дума, той е бил наш футболист. Аз винаги съм се притеснявал с неговата игра. Тя се знае навсякъде каква е. Повече от границите на нормалното. И аз съм се чудил дали ще завършим матча с 11 футболисти. Той до 20-та минута винаги е имал жълт картон, както беше и в случая. Ако съдията си беше на място, след този случай той имаше 4 такива жестоки влизания, които трябваше да получи втори жълт и респективно червен картон. И то това нещо се вижда и е фиксирано на кадър влизанията му след жълтия картон. Така че ние трябва да търсим причината, защо се случва това нещо. Това не се случва само с нас, то се случва с вас, случва се с Марек. Ами предния кръг, като домакини, с лакет удре едно момче в главата при спряна игра същия тоя Петков, никаква реакция от съдята страничния, който е само на 2 метра от ситуацията. Да не говорим за централния съдия. Какво е това? Значи, правилно са преценили, че той си един рецидивист, както пише по медиите. Естествено е, че това му поведение води до там. Затова трябва да си видят причините първо. Значи, колкото човек да е спокоен, колкото да е еродиран, колкото да иска да внесе някакво спокойствие и в останалите около него, в един момент няма как да се получи. Значи, жалбите на Балкан, на Марек, вашите, нашите, те не водят до нищо. Те изобщо разглеждат ги. Взима се едно становище, което се казва да, прави сте, но какво да направим? Еми ние какво да направим? Същите съдии, които би трябвало да бъдат наказани, те след това ги виждаме като четвърти, пети, по А група и така нататък. Какво има да коментираме? Аз не искам сравнение да правя с А група и видите ли, виждате какво става в А група, а пък камо ли в В група. Аз не искам такова сравнение. Напротив. Значи ние не трябва да се сравняваме с никой. Значи нашето ниво е ниско и в един момент ние да гледаме високото, че там се случвало нещо. Камо ли при нас. Това не е състоятелно като сравнение. Не би трябвало да се сравняват така нещата. Така че причината, тя се вижда. Тенденциозно и слабо съдийство. Истината е една и тя е тая. Вие видяхте предния кръг преди да играеме домакинския матч с ЦСКА. Какво се случи? Може ли топката да не е преминала гол линията? Вижда се на записи, на всичко се вижда как защитника един метър пред гол линията избива с глава. Каква е работата на централния съдия от дуспата и той ще прецени, че топката е минала гол линията? Къде го има това нещо? Страничният съдия е там. Той е на линията. Той не подава сигнал. Начин, този по който той отсъжда и веднага тича към центъра, без да му е сигнализирал страничния съдия, всичко това дава отговор. След това другите отсъждания да, в наша вреда да не ги коментираме. Те са смешни, смееха се хората. То е отчетено, видяно е, заснето е. Това е подигравката. Значи на всяка цена един отбор трябва да бие, за да стане първи, да гони. Е, добре де, какво да гони? Къде да отиде по-нагоре? Като отиде в Б група, какво правиме? Къде има стадиона? Къде е базата? Като отиде в А група, да речем, като се пребори, какво ще направят? Защо е това нещо? За сметка на едните, винаги трябва да сме потърпевши тия, които от години играеме, правиме нещо тук, правиме за областта, за града, за общината, да популяризираме. 150 деца имаме при нас, вие не сте също по-малко от нас. Какво тия деца, какъв пример да им се дава? Какъв пример да им се дава? Ще кажете, да, негативния, лошия, вие го давате. Как да, ние какво можем да направим? Да искаме обяснение от тях, никой не ти го дава и всеки си прави какво си иска.
Аз не мога да ги гона по стадиона моите футболисти. Да, изплъзна ми се, не можах да го хвана, отиде. А той си получи заслуженото, нали? За неговата постъпка една година е лишен. Но пък и останалото, ние не сме падари да пазиме всеки. Нали? Нас да ни пазат и ние да пазиме всеки. Ами може би понякога от тази върна несправедливост, за която говорите. Еми то оттам ескалира всичко. Еми аз за това казах преди малко. Наистина е така. Това не е само нашия случай такъв. Много такива случаи има, да не се връщаме назад. Ние говорим за конкретни ситуации, защото ме питате, че били ни очернили, защото ние сме били едва ли не най-черните. Напротив, ние играеме футбол. Ние сме го доказали в годините, че играеме футбол и сме винаги били в челото и винаги сме давали футболисти на професионалния футбол. През нас са минали десетки футболисти, които в момента играят в А група, в Б група, играят навънка, но са минали през нас. Значи не са минали през Долно на Нагорнище, а са минали през нашия клуб. Да не ги изброявам. Знае се. Просто, защо идват тия футболисти при нас? Сега, защо идва Светльо Петров, един футболист, който е доказан футболист? Защо идва при нас, в нашия клуб? Без да сме приятели, без да имаме такива лични контакти, някакви, кой знае какви. Момчето казва, аз искам да дойда при вас, виждам каква организация имате, какъв вие клуба. Просто за удоволствие, не искам пари, не искам нищо. Ми ето, момчето два мача игра при нас, перфектен и злополучния матч, той беше последен ми. Вие като отворите тук, сега се коментира, долу си коментираме с четвъртия рефер. Явна засада, не може явна засада да не да дадеш да ти вкарат гол от явна засада, не може картони да не се дават, не може дуспа да не се дава. И ние какво повече трябва да направим? Тук колко отсъждания видяхте за, за жълти картони спрямо футболисти на Пирин, които не бяха дигнати. А при нас за най-малкото нещо за едно такова бутане, веднага картон. Това какво е? И му казах, момчета, добри сте, прекрасни сте, но нали, не дейте, вижте, поправете се, има неща, които нямаме претенции за тях. Те са дуспа, имаме картон, той е справедлив. Но за останалите неща не можем сега да си затвараш очите или да си сдържан. Какво трябва да направим? И знаете ли колко усилия коства това да ги мобилизираш след такъв матч, когато си отрязан? Да ги дигнеш, както се казва, да вложиш пари, база, всичко онова, което правим, за какво го правим тогава? Къде ни е удовлетворението от това? На нас да си късаме нервите, на спонсорите, които те искат да видят някакъв резултат. Къде ни е този резултат? Ми видяхте, минали полусезон, но аз на полусезона нашия отбор е първи. Какво да говорим? И след това, ми нямаме пари, не искаме да влезем. Но искаме да си играем нормално. И тъй като всяка година се притесняват от нашия отбор, дайте почваме ги. И оттам вече си тръгва инерцията. А сега дайте да ги донакажеме, защото те така направиха с нашите колеги в Сливница, видя се там, щуроти. Какво е това отмъщение? Какъв е този колективизъм, който се прави? Не ми се иска да, нали, да се стига до никакви ескалации, защото ние трябва да даваме примера. И ние как да го даваме този пример? Когато примера трябва да го дава и съдийската тройка, и делегати, и наблюдатели, няма как да стане. В повечето случаи те си пътуват в една кола. Каква оценка да се даде? Те са заедно в една съблекална, пишат всичко. Кой срещу кого да напише? Какво да напише? Каква оценка да му даде? И като се даде лоша оценка, какво от това? Какво от това? Нищо. А ние, вие, такива, нали, отбори, които се мъчиме да направим нещо, тук футболен град сте, с традиции, много ви обещаваха и на вас, много ви лъгаха. Его Иван Близнаков тук. Това момче трябва просто, нали, да си види труда в един момент. Как да си види труда? Как да си види труда? Ние по същия начин. Как това нещо не искаме да покажем, нали, това какво сме направили? Цяла седмица се тренира, цяла седмица незгоди. Имаме момчета с контузии за операции. Знаете ли, че струва 6000 лева една операция? Кой да му даде тия пари? Нали ние трябва да се грижиме за тях? Това е всичко напрежение. Отиваш, моли се на всяка врата, чукаш спонсорите, казвате ми, добре, ние
За какво да ги даваме тия пари, като можем и да не ги даваме? От всякъде се обаждат, подмолни неща, за купуване на футболисти, за купуване на мачове. Ние на какво сме се превърнали? Аз не знам. И в крайна сметка се питам 10 години да направя база там, да направя нещо в този град. То се виждат резултатите, да ги вкарам в Б група, бяхме и там. И сега на прага си какво? То е вече създадено от нас. Какво да го остава ли? Какво да направя? Вече имам 150 деца. Не само 150 деца, имаме деца от детската градина. Вече ги взимаме от детската градина. Имаме автобус, който ходи по селата и ги събира, разкарва ги. Това са усилия. А ти усилия, нали, чакаме да излезе някой от там, от Сливница, за да бъде местен футболист, както видяхте, номер 7, Ничев. Видяхте го, момчето, той не е юноша от града. Всеки идва да го гледа, виждате какви качества има. Това искаме да направим с цел набор да излезнат от там. И ги имаме юношите. Ама как да го направим, когато ето, такива неща, когато се случат, нито в Пирин тук ще има подем някакъв, нито при нас, нито където и да било. Значи в полза само на едни да се работи и ще потопиме другите. Които намерят малко повече пари, изплуват, стоят добре по футболната централа или около нея и вече нещата са в тяхна полза. Аз нямам нищо против, създали се организация, имат пари, взели са от нас най-добрите футболисти, намерили са още футболисти, но се вижда, че те горе-долу нещата са на един кантар. Не са чак толкова да изпъкнат над нас или над вас или над друг отбор, който е по средата. Не сме чак толкова, разликата е, не е чак такава голяма в класите. Виждате, че най-слабият отбор може да падне и най-добрият отбор, т.е. може да падне от най-слабият отбор. То е доказан. Има го това нещо. Така че ние тук голяма разлика няма, голяма амплитуда. Ама ние как по-нататък ще караме? Искаме. Искаме от наша страна да нямаме, ние да не създаваме проблеми, но искаме и да не бъдем ощетяни. Искаме нормално да се съдейства. В една такава, едно целофанче са облекли едни момченца, съдии, които ги бутат, искат да ги бутат, но те не стават. Освен да си ги взимаш като ментор негов и да му казваш за кого да свири и той да си излага, но това не му е бъдещето. Като го изкараш по-нагоре, какво отива? Какво става от него? Става това, което виждаме сега по А група, за какви батаци.